Здравейте! Знаете ли какво е това, за какво се използва, как точно действа и как правилно да работим с този уред? Всичко това и още много друга полезна информация ще научите, ако изгледате видеото до края. Пожелавам ви приятно гледане! Здравейте отново! Случвало ли ви се дистанционното ви управление да не работи, да не знаете дали правилно е свързан вашият контакт или да се чудите защо не работи вашият електроуред? За всички тези дейности ви е нужен един единствен инструмент и той се нарича мултимер или мултицет разговорно. Този измервателен уред съдържа в себе си всички основни електроизмервателни уреди, които са нужни за работата на един електротехник. Но този измервателен уред спокойно може да бъде използван от всеки, който има основни познания по електробезопасност. Кои са основните функции, които трябва да притежава нашият мултицет? На първо място това е волтметър, след това амперметър и след това омметър. Може да имат и някои допълнителни функции, като термометър, проверка за цялост, възможност за измерване на различни транзистори и други, които допълнителни функции определят също така и цената на уреда. Но нека първо да започнем с устройството на самият мултимер. Първото, което забелязваме, е, че върху самият мултимер имаме дисплей, на който виждаме всяка една стойност. Съвременните мултимери са цифрови, което значи, че преобразуват сигнала от аналогов в цифров, и по този начин може да се нагледи конкретната стойност, която търсим върху LCD дисплея. В недалечното минало мултимерите бяха аналогови с стрелкови дисплеи. По този начин измерването се извършва, като се гледа скалата за съответното измерване, което правим. Има различна скала за измерване на напрежение, за измерване на ток и за измерване на съпротивление. Допълнителни функции тези мултимери не притежаваха. Това, което е особеното, е, че стрелката трябва да се гледа много внимателно и зависи от самия ъгъл, може стойността да е приблизителна. Някои от по-старите електротехници все още използват такива мултимери, като твърдят, че с тях им е по-лесно и са свикнали. Но всъщност, лично аз такъв не използвам много отдавна. Съвременните мултимери са достатъчно надежни и добри за нашата работа. И така, толкова за дисплеите. Другото интересно, което виждаме в самия мултимер, това е копчето, с което превключваме към самите скали за измерване. В случая сме в скалата за измерване на волтове, омове, съпротивление съответно. Може да измерваме цялостна верига или диоди. Тук имаме за много малки токове микроампери. Може да измерваме кондензатори, частота на ток в херцове, променлив ток и прав ток. Всичко това е достъпно с този бутон. Винаги трябва много внимателно да го превключваме на скалата, за която ни е нужно. Другото, което е много важно в този мултимер, това са сондите. Сондите са два броя – черна и червена сонда. Тези сонди посредством тях извършваме самото измерване с допир. Сондите влизат в букси в самият мултимер. Черната сонда винаги влиза в буксата ком, абсолютно винаги. Червената сонда в случая се намира на мястото, в което се извършват повечето измервания. Така да се каже, всички измервания без ток. Ако искаме да извършваме измерване на ток, преместваме червената сонда в другата червена букса, където е обозначено с ампери. Това го правим, за да не повредим нашия уред. Вътре в него има предпазител, който ще изгори, но въпреки всичко не е нужно да стигаме до този момент. Друго, което може да кажем за сондите, е, че малко по-скъпите модели мултимери имат по-силиконови кабели сондите и са по-удобни, по-практични и по-безопасни. От гледна точка на това, че тези кабели трябва да са здрави, за да не компрометират нашето измерване или да застрашат нашия живот. По този начин с силиконовите кабели го осигуряваме в този момент.
При по-бюджетните варианти сондите са направени от проводник, който е малко по-дървен. Сондите не са толкова надежни, буксите не са толкова надежни. Въобще изпълнението е много по-евтино и съответно некачествено. Затова, ако ще работим с такъв измервателен уред постоянно, е хубаво да си вземем по-качествен. Другото, което трябва да знаем за самият мултимер, това е, че той има собствено захранване, което е от батерия 9 В. Посредством тази батерия, самият измервателен уред има нужда от напрежение, за да може да извършва самите измервания. Така че, ако повечето мултимери, ако батерията е паднала, показват един знак батерийка, за да може да сменим нашата батерия, за да функционира правилно нашият уред. Сега нека да поговорим за цената на мултимерите. Както виждаме, на пазара има мултимери с феноменалната цена от 10 лева и такива с 10 пъти по-голяма цена. И нагоре стоп няма. На какво се дължи този момент? Първо, както знаем, голяма част от цената се формира от налагането на марката, както в повечето измервателни уреди. Стойността на материалите за изработка и работата по изработването на уреда не формират цената. О, да! Най-голямото перо за формиране на цената на измервателните уреди, това е налагането на марката. Точно така, когато си купите измервателен уред на стойност хикс пари и когато си купите измервателен уред на стойност хикс по 10 пари, усещането е друго. Имате усещането, че сте си купили нещо много, много точно и полезно. Но всъщност дали е така? Уредите на стойност хикс пари и уредите на стойност хикс по 10 извършват една и съща дейност, с горе-долу една и съща прецизност. За качеството може малко да се поспори. По-вероятно е по-скъпите уреди да са по-качествени, поради факта, че се използват по-качествени материали, по-квалифицирани работници и технологията е по-прецизна. Всъщност, точно това е налагането на марката. В другия случай разполагаме с продукт с много малка себестойност, поради факта, че се използват по-некачествени материали, по-неквалифициран персонал и технология, която е открадната. Така че много зависи за какво точно ще използвате уреда. Дали ви трябва вкъщи да си проверите батериите на дистанционното или за прецизни измервания всеки дневно в работен процес. От тук може да си направим извод към коя ценова листа ще се насочим. В най-общи линии това е истината за драстичната разлика в цените на различните измервателни уреди. В случая с мултитетите с по-висока цена, може да кажем, че те имат повече възможности, по-добра износоустойчивост, влагоустойчивост. Например, материалът, от който са изработени сондите, е много по-качествен. Кабелът е мек, в същото време изолацията е много по-добра. Като при по-бюджетните варианти на мултимери, кабелите седят по-дървено, както ви казах, и са много чести случаите, в които самият кабел се откъсва от сондата. Тогава вече има опасност за нашето здраве. Но стига вече толкова за цената, сега нека да пристъпим към практическата част. Сега, тук имаме малко батерии, които ще измерим. При право напрежение, ако правилно са поставени сондите, черната е на кон, червената е на мястото за измерване, червената сонда винаги е плюсът. Слагаме червената сонда, черната и гледаме каква е стойността. 9,61. Сега, за проверка ще обърнем сондите, за да видим каква е полярността, която ще се изпише. Слагаме наобратно сондите и виждаме. Същата стойност, само че е с обратна полярност, което значи, че трябва да завъртим сондите, за да сме наясно. Тук е плюс, тук е минус. 9,61. Така, тази батерия смятаме, че е идеална. 9 В е батерия, те винаги са напомпани повече. Измерваме още една батерия да видим какво ще покаже. 8,89. Много е близо до 9 В. Смятаме, че и тази батерия може да се използва. Имаме още една батерия, която показва 5 В и малко. Смятаме, че тази батерия не може да се използва и я изхвърляме. Така, това е в случаите, когато измерваме право напрежение. Сега нека да направим измерване на променливо напрежение. Сондите са правилно поставени. Слагаме копчето
на скалата за променливо напрежение и измерваме. При променливото напрежение няма значение коя сонда къде точно се намира. Изчакваме 221 В. 221 В. Така, по този начин направихме измерване на напрежението. Измерим съпротивлението на този проводник. Слагаме копчето на скалата омове. Слагаме от двете страни и виждаме 0,1 ома. Много малко съпротивление. Много добре. По този начин, със следващата функция, може да измерим верига за цялост. Трябва да имаме звуков сигнал, ако всичко е наред. Идеално. Минахме го и този тест. Сега, със следващата функция може да измерваме много малки токове, тук може да измерваме кондензатори, а тук може да измерим херцовете. Примерно това може сега да го измерим веднага. В случая имаме тук напрежение, значи може да измерим и херцовете. Гледаме стойност 50 херц. Направо са заковани. Така. И след това последните две скали може да измерим ток при променливо напрежение и при право напрежение. В най-общи линии това са функциите на един мултимер. Основните функции. По-скъпите модели и някои варианти мултимери имат термометър и други екстри, които вече съответно се отразяват на цената. Някои мултимери имат функцията NCV, което е безконтактно измерване за напрежение и в случая имаме и температура. За да тестваме температурата дали правилно работи, трябва да поставим жакът така, че където пише кон да е в черната букса. По този начин включваме самия термометър. След това трябва да завъртим копчето на скалата за термометър и в случая ни показва температурата в Фаренхайт. Обаче ние искаме в Целзий и за това натискаме копчето Select. Сега в Целзий е 24 градуса. За да видим дали правилно работи, малко го задържаме, започна да дига температурата, значи термометърът правилно работи. Когато се промени съпротивлението в тази термодвойка, мултицетът отчита съответно каква е стойността и оттам преобразува в градуси. И така, в най-общи линии това са най-общите функции, които трябва да притежава всеки един мултицет. Надявам се видеото да ви е било полезно. Ако е така, ударете един лайк, абонирайте се за канала. По този начин ще участвате в ежемесечната томбола на канала, в която, както знаете, тегля един от всички абонирали се за канала и му изпращам като подарък такава рекламна фанелка на канала и едни изолирани отвертки на фирмата Knipex до 1000 В. Също така, ако използвате промоционалния код за 10% отстъпка в онлайн магазинът на нашия спонсор фирмата WhiteBull, вие печелите пари и помагате на канала за неговото развитие, за което искрено ви благодаря. Както знаете, винаги благодаря и на тези, които натискат бутона благодаря в YouTube и по този начин подпомагат финансово канала. Благодаря ви! Не ми остана нищо друго, освен да ви пожелая, както винаги, много-много професионални успехи. Чао, чао!